Представяме новите Angry Birds смачковци. Изстреляй ги в играта. Стискай, мачкай, разтягай и размазвай. Гръбни ги и стискай здраво. Събери всички от любимите ти герои. Разтегляй, мачкай, стреляй. Angry Birds смачковци. Само Чипо Тойс. Сега е Angry Birds Мега Смачко. Огромен, лепкав и размазващ се. Истинска бомба. Мега Смачко Angry Birds.